ясно показва първата и цел. Личният фонтан на император Пачакути. Струята падала в басейна долу, откъдето хората очевидно черпели вода за пиене и за къпане. Къпането може би било ритуал. Сигурно е имало и церемония. Проектът е прецизно изготвен. В стената са издълбани ниши. Има и отводнителна тръба. Ето този канал, изсечен дълбоко в скалата, с малкото мостче на мястото, където водата излиза навън. Личната баня на императора е само един от 16-те уникални изваяни на ръка фонтани. От тук водата поема през града. Истинска симфония от вода и камък. Всеки детайл е безупречен. Чучурите са издялани така, че водата тече далеч от стената на фонтана, за да пълни типичните за инките съдове, наречени арибали. За инките водата била свещена. Овладявайки я, Пачакути демонстрира своите божествени сили в управлението на света. Амбициите му не секват до тук. На най-високото място в града е отправната точка на свещената ос на Пачакути. Той владее земята, камъка и водата. Сега се обръща и към слънцето. Високо над Мачу Пикчу се издига един от най-значимите му елементи. Каменарите на Пачакути изсекли абстрактната форма от едно единствено скално парче. Мисля, че изглежда съвременно. Все едно е правено днес. Ако ми позволят да го взема и да го отнеса в Музея на съвременното изкуство в Ню-Йорк, ще изглежда съвсем на място там. Учените не могат да определят със сигурност предназначението на скулптурата, но идеалното й положение спрямо околния релеф ни навежда на странни идеи. Тя лежи по линията, която може да бъде начертана от юг на север между върховете Хуайна Пикчу и Салкантай, най-високият в района. Тази линия се пресича от линия от изток на запад, прокарана от скулптурата до Сан Мигел. Два пъти в годината при слънчевото равноденствие слънцето застава точно над скулптурата и не хвърля никаква сянка. Забележително е, че колоната като че ли представя поне два от околните върхове. Това ни насочва към едно от най-дълбоките вярвания на инките. Те, може би, символично привързали слънцето към стълба, за да му попречат да се отдалечи твърде много по време на слънцестоенето. Това е Интихуатана, стълба, на който е вързано слънцето. След над 500 години проливни дъждове, земетресения и свлачища, съвършенството на Мачу Пикчу противоречи на логиката. На някои места все пак си личи, че строителите са смъртни хора. Недалеч от стълба на слънцето, източната стена на главния храм потъва в земята. Каква е причината? Не е построена на скалата. Това нямаше да се случи, ако беше на скалата, но с отмиването на долния слой стената постепенно потъва. Предишни разкопки разкрили, че основите на големия храм като че са направени само от пръст за учудване на учените. Не мисля, че можем да определим кога е станало пропадането. Но това е нетипично за строежа на инките. Явно е намесен и друг фактор. И е напълно възможно да са довършили проекта под напрежение и да са решили да направят компромис в този случай. Ако проблемът се е появил по време на строежа, защо не се опитали да го поправят, както направили с терасите?
Има хипотези, че пропадането на храма съвпада с една от най-сериозните заплахи за инките. 54 години след като Пачакути създал империята си, един изследовател поел към новия свят. Името му е Христофор Колумб. През 1492 година той отплавал от малкото испанско пристанище Палос де ла Фронтера, пресякал Атлантика, открил Америка и довел след себе си испанците и конкистадорите. По-малко от 100 години след като Пачакути основал Мачу Пикчу, испанските конкистадори, въоръжени с непознати оръжия, качени на коне, разбили империята му. С тях идва заплаха, по-ужасна от всяка армия. Новата зараза. Едрата шарка. Жертвите са милиони. Империята на инките се разпада. Цветущият доскоро център е изоставен. Недовършените камъни все още чакат някой да ги постави на мястото им. Огромните камъни в задната част на главния храм очевидно чакат да бъдат дообработени. Вижте как се подават над плоскостта на стената. Безспорно не са довършени. Хората питат защо Мачу Пикчу не е бил довършен. Обикновено ги питам, а Ню Йорк довършен ли е? Разбира се, че не, тъй като е жив град. Непрекъснато се строят сгради, а други се разрушават. Промените просто не спират. В Мачу Пикчу било същото, тъй като бил жив град с живи обитатели. С опадъка на империята и на доставката на провизии, инките изоставили Мачу Пикчу и градът изчезнал за цели 400 години. Докато американският археолог Хайрам Бингъм не отворил просека в джунглата и не видял каменните стени. Мачу Пикчу, свещеният град в облаците на Пачакути. Замислен да впечатли боговете и да порази простосмъртните с величествената си каменна осанка, вечният шедьовър продължава да ни въздейства. Нямали технологии, но били интелигентни като нас. Просто не трябвало да мислят за толкова много неща. Работили с по-малко инструменти и с по-малко материали, но вероятно знали повече за камъка, отколкото ние някога можем да си представим. Мачу Пикчу остава едно от великите технически постижения на света и изпълнява и до днес завета на Създателя си. Инките били малко налудничеви, но изключително находчиви. Направили необикновени неща, които никой друг не би дръзнал да направи. Например, издигнали този невероятен град тук, на върха на планината. Могъщ паметник на находчивостта и таланта на инките. Не знаем как точно работниците на Пачакути се справили с трудностите, но явно успели, тъй като Мачу Пикчу е пред нас. Завършен или не, градът е едно от най-великите постижения на света. Канали, които захранват града с обилен, несекващ приток на вода. Масивна субструктура, устойчива на земетресения. Основа за тераси, каменни коридори, площади, къщи и храмове. Свидетелство за умението на инките да издигнат тази мегаструктура на изключително недостъпно място. И за решителността на императора, доказал своето място сред боговете.
Преводач Александър Маринов Санчо. Текстът